23 ноември 2024 година на плажа Гола. Наблизо се вижда Джими кафе. Ето има и парапланерист. Парапланер в далечината. Индийците много обичат. Тук е популярно парапланерството. За Джими кафе на руски пише бич. Бич шак или какво. Там има пътека и се отива до нашия хотел. Пътеката... хотелът Бом или какво беше? Много хубаво хотелче. И в далечината се вижда и парапланер. Това е прочутият плаж Гола. Това е частта, където са хотелите.